Развален телефон с приятели! Ново изречение. Изречение. Би излиза религиозна муха в църквата. Играта представлява бяла дъска, на която всеки рисува по нещо и другите го познават. А сега де? Това се повтаря няколко пъти и на финала гледаме кой какво е създал. Така, бумът не е бели 900, копай ни на градина. Но боже. Ако обичате да се забавлявате и смеете, това е точното видео за вас. Затова вземете си купичка със сладки пуканки и нека да започваме. Айде момчета и момиче, готови ли сте да започваме? Yes. Айде, 3, 2, 1. А, така? Напиши изречение. Аз съм готов. Не знам за вас, обаче аз съм готов. Някой звъни! Кой звъни? А, добре. Почват яките реакции. А сега, откъде съм как да го нарешам това? Обаче, не, вие правописни грешки, че само сега добълно... Мохни, че се чува само с под вода. Е, бати и лунда да лота! Стига, де, стига! Сега това как да го нарисувам? Добре. Значи... Оля, съм много зле в рисуването. Това осъзнах току-що. Ужас. Дека някакъв компас, братле. Да, и аз така между другото мисля. Брат, след ми някакви тъпиракоми, някакви прашки. Как да съм сериозен? Оля, моето ни прилича на това, което трябва да е. Оли, звъни някой пак. Ужас. Ама хейди. Ели, и аз. Ома, аз трябва цъкна готово. Айде, аз съм готов. Не, ми, успех! Ама само куик. Аз съм някакъв мръсен фен човек. Това не знам да се прилика. Какво става, бе, брат? Моля? Леле! Ако не го е рисувал, ай, няма кой друг да го е рисувал. Фо? Добре. Това ми гано! Брат, не знам, аз съм готов. One eternity later. А да, вили се, какво става? Сега се дави! Ще е бе панталон, айде! Така, бумът не е беги 900, копай ни на градина. Но боже! Да. Майнкрафт! Майнкрафт! Положението. Боби, сериозно ли? Ей! Така е да видим албумът на Ая. Рак, държаш пари. Я пребия. Това е добро. Поможът реших да направя спонж Боб, ама реших. Айде не, много трудно. На дядо ти, че не е то. Еми, аз съм мислих, че... Опит, че ли липсва? Ето се знае. Айде видим Ел Скрапи. Стато я. Ако ми кажеш, това е статуя, не знам къде. Това е причина на тебе. Това е причина на пуша наркоман, братле. Не, аз не мога да ви съвам. Дърво си кажа. Да, добър кълна на буква. Е, виж сега, важното е, че си го разбрала. Брат. Да, просто да го напишем в интернет. Бива. А той да му брадвата. Ако такъв тип видеа ви харесва, то сега е момента да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Както и да използвате промокода ми YaniBG, когато закупувате хост от QGS Hosting. А сега да продължаваме с забавния развален телефон. Айде започваме нова игра, скъпи приятели. Да. Сега, ново изречение. О, изречение, този път не е дума. Изречение. Би излиза религиозна муха в църквата.
Аз ще го напиша. Не, не, не. Теринов. Сега да бъдем. Така. И нали се разбрахме да правим неща, които са възможни? Ужас. Така, това има едно такова. А, не, не съм готов! Кажи му на лоша да не звъниш, защото ще го сбия. Аз го трябва да го. Боби, от това се падна, знаеш колко се смери. Той ще го разбере. Ими аз съм готов. Това е моето... Ай, няма да коментирам, братле. Това е моето прича на някакви кораби на бележки. Мале. Добър. Но две. Бен. Е, брат му. Кво става, бе, човек? От дродис, бе, брат, толкова ли съм просто? Но се разграмотни. Не стана, бе. Хакнаха ме. Е, това не е баш така, майде. Аз съм в шок. Брат, аз се чувствам като някакъв Олег Франс. Е, чувствах като Олег Франс, или? Аз. Аз. Мисля... Хаото драба, брат. Оу, ноу! Еми, нека да видим кой какво е направил и да се посмеем заедно. Започваме с моето, естествено. Не, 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 не ми кажа, че това, което... Така, преди да кажа, че това исках да направя, че е Razer, но не помня как се гледаше Razer. Бен, ти го да си. Извинявай. Това пречи с някакви хлебчета. Добре. Акула танцува народно е. Брат, извинявам се, ама. Еми, раз, два, три, раз, два, три. Вижте га, поне познах. Да, бива. Бе, и моята акула. Това прича на кит. О, много е добро, браво. Браво, браво. И сега моята свещена работа. Я да видим. Искам да видя. Религиозно. Не знам хора в църква. Ето, няма да видя. Ай, това бе! Ама, ти гляд, какво се нарисува, бе? Църковна муха. Боби, трябва да имам кръв! Върховна муха ми пише, и аз съм моля. И аз съм в шок сега. Боро пари. Вигледай. Боро пари. Това не е ми да го пес мен. Боро Причитаем петройка, бивате. Две, едно, газ! Мамо, Левски! Хора, спим се, това се снима в 10:30, да знаете. Утре с тя ставам в 5 часа. Абе, ти не си добре, аз по 12. Бе, я си гледай работата. Много мило. Пак заповядай, че си дружден ден. Кутийка. Добре. Номер хиди. Ем, че моето добре се получи, бе. Аз съм доволен от себе си. Айде. Извинявам. А сега де?
Папе, ако това не съм го хитнал първия път, не знам. Аз ще импровизирам. Така. Това е много добре, напомнете. Никой не разбра колко часа ми трябва. Бати скъпите с това. A few moments later. Но, пак се пуша. Бати наркомана. Не така. Так, так, так. А, не. Бива. Добре, еми, последна игра, да видим кой какво е създал. Започваме отново с моя албум. Базар. Я да видим кой как го е възприел. Базар, да я. Искам да кажа, че това от 10 лева е Roblox Face. Онлайн продавални. Леко уже. Ой, лъкс. Нямах това предвид, ама добре. Имах предвид. Такъв училищен базар. Тя ще ми пиша училищен базар, ама да, добре, нищо де. Нечвам. Я да видим Ая, какво е написа? Принтер. Принтер. Мата, това съм ухитна отдол. Испо между другото. Бива ли? Виж, какво съм направил? Мата, това съм ухитна отдол. Yes. Виж ме мене. Кум е креативен си, брал, креативен си. Така, ел се карпи. Я да видим. Мечка спи. То било мечка спи зима. Замръзнал мече. Ами само до замръзнал мече не стигнахме, братле. Стигнахме до CJ. Е, брат, на това ми приличаше. Стигнахме до... Кока-кола. Кока-кола и спома. Кенчико. И аз сега, так? Опа! О, во, во. Какво е тази светка? Ами, като energy drink се едно. А. Добре, харесва ми.